Élèves, approchez-vous un peu. Voilà. Скъпи приятели, много се радвам, че сте тук днес на официалната церемония по сертифицирането на нашата гимназия с знака за отлично качество в преподаването на френски език. По този хубав повод наши официални гости днес са Негово превъзходителство, посланника на Република Франция, господин Ксавие Лапер де Кабан. Господин Рано, заповядайте. Заповядайте. Госпожа Веселина Ганева, държавен експерт към Министерството на образованието и науката, госпожа Иванка Сотирова, заместник-кмет на град Стара Загора, госпожа Донка Симеонова, началник на регионален инспекторат Стара Загора и господин Лоран Атал, аташе по образователно сътрудничество към Френския институт в София. Много съм щастлива, че ви виждам днес тук и бих искала да кажа от мое име, от името на всички колеги, че с голяма отговорност и с чест приемам този сертификат за качество, този Label France Education, защото за всички нас той е едно признание за труда на всички колеги, преподаватели по и на френски език през годините в гимназията, които са работили. Той е признание за всичките вложени усилия в съхраняването, развиването и разпространяването на френски език и на франкофонската култура. Когато през 1966 година нашата гимназия отваря врати, тя ги отваря точно именно като френска гимназия. И аз мисля, че в историята на училището всъщност точно тези първи години бележат пътя му за развитие напред през годините. Днес с голяма убеденост твърдя, че нашите учители са сред най-добрите в страната, а специално учителите по френски език са 100% нейни възпитаници и днес те продължават да работят за разпространяването на френски език и на френската култура и за засилване на културните връзки с Франция. Благодаря на всички, че сте тук. Благодаря на господин Лоран Атал специално за доброто сътрудничество, което нашите две институции винаги са имали и продължават да имат и до днес. Благодаря на всички. Давам думата на негово превъзходителство, господин Ксавие Лапер де Кабан, посланник на Република Франция. Благодаря ви много. Имам едно слово, което е на френски език, което всъщност мисля, че е нормално, защото ще откриваме този знак на високото качество на вашата гимназия за френски език. Така че ако не ми разбирате, мисля, че няма да губите много. Всъщност разбрах току-що, че вашата гимназия ще празнува до година 50-та годишнина, което значи, че е много млада, тъй като вашата гимназия е по-млада от мен, така че много е млада и надявам се да имам възможността да участвам в това събитие, на събитията, които ще организирате сигурно за този повод. Je suis heureux, Madame la directrice du lycée, Madame le maire adjoint, Monsieur le préfet, le gouverneur de Stara Загора, Madame l'experte d'État, Dame et Господа, скъпи приятели, chers élèves, je suis heureux de participer à cette cérémonie d'inauguration de la plaque du label France Éducation qui reconnaît l'appartenance du lycée Romain Rolland à un lycée
qui regroupe des établissements d'excellence dans le domaine de l'enseignement bilingue francophone. En Bulgarie, 4 lycées recevront cette année ce label France Éducation. Il se trouve à Sofia, Varna Burgas et donc à Stara Zagora, dans votre ville. Et vous êtes d'ailleurs le premier établissement dont j'ai le plaisir d'inaugurer la plaque et donc l'entrée dans le label. Le lycée Romain Rolland de Stara Zagora, appelé lycée français de Stara Zagora, comme vous disiez tout à l'heure, madame la directrice, a formé des générations de francophones et de francophiles. Il est avec l'Alliance française, dont je salue la présidente, un acteur majeur de la francophonie dans votre ville et dans votre région. Il continue d'accueillir d'ailleurs des élèves en français. Malgré l'érosion, la diminution de l'enseignement en français en Bulgarie. J'ai pu apprécier lors de ma précédente visite l'année dernière la qualité des locaux, le dynamisme de l'équipe de direction et l'intérêt des échanges avec les parents d'élèves que je rencontrais pour la première fois. Le label France Éducation constate un fait qui est celui de la qualité de votre lycée, mais il permet également d'ouvrir des perspectives. Vous faites désormais partie du réseau des lycées labellisés Label France Éducation, et vous pouvez donc trouver ainsi des partenaires partout dans le monde. Les professeurs pourront participer à des séminaires pédagogiques ou être invités en France lors d'ateliers, de rencontres avec des partenaires éducatifs ou culturels français. Vous pourrez bénéficier ou demander à bénéficier de spectacles ou expositions ou autres événements culturels organisés par l'Institut français de Paris. Surtout, les autorités éducatives de la région et celles du ministère de l'Éducation, le ministère bulgare de l'Éducation, reconnaîtront immédiatement votre qualité et l'importance de votre établissement. Ce label est donc tout autant le résultat du sérieux de votre enseignement que la promesse d'un développement pour le futur. Il permettra à votre établissement, il permettra de promouvoir votre établissement auprès des parents d'élèves et contribuera à renforcer la place de choix du lycée Romain Rolland parmi les lycées de la commune de Stara Zagora. Je salue donc les efforts consentis par Madame la directrice, par Madame Nikolova, pour obtenir ce label. Je salue tous les directeurs qui se sont succédés à la tête de votre établissement, et en particulier l'énergique Madame Sotilova, que j'ai eu l'honneur de décorer l'an dernier, maire adjointe. Je salue la qualité de ses enseignants et l'attachement que portent à leur école ses élèves, et je souhaite une longue vie au lycée Romain Rolland de Stara Zagora, dont, comme je l'ai rappelé, l'âge est si récent et si jeune qu'il donne bon espoir pour la suite. Merci beaucoup. Vous allez vivement. Je peux l'ouvrir? Давам думата. Давам думата на госпожа Веселина Ганева, като бивш възпитаник на гимназията, да произнесе едно приветствие и като представител на Министерството, разбира се, Министерството на образованието и науката. Заповядайте. Добър ден на всички. Екселенс, уважаеми господин областен управител, уважаема госпожо заместник кмет, скъпа госпожо Николова, директор на гимназията, скъпи учители, ученици, уважаеми дами и господа. Аз наистина заставам пред вас като представител на Министерство на образованието и науката, но още по-развълнувана като бивш възпитаник на тази гимназия. И затова обикновено нямам навика да чета, но предвид вълнението съм си подготвила няколко думички, няма да ви отнема много време. С искрено вълнение и удовлетворение споделям с вас радостта, високото признание на френската страна, на неуморния труд, обич и професионализъм на бивши и настоящи учители по и на френски език, а и на всички останали учители в гимназията. На предишни ръководства, на настоящото ръководство на гимназията, които, уверявам ви, десетилетия наред наистина водиха и продължават да я водят по пътя на успеха. Това е признание, разбира се, и за ученолюбието и интелекта на всички нейни бивши и настоящи ученици. Да преподаваш и да учиш френски е наистина призвание, но и да преподаваш и учиш на френски език е предизвикателство, чиято проекция се изразява в по-широки научни и културни хоризонти
по-многобройни възможности за професионална реализация, повярвайте ми. Когато видях, че гимназия с преподаване на чужди езици Ромер Руан е сред списъка на 56-те училища в цял свят, удостоени с този знак на високо качество на обучението по и на френски език, за пореден път се изпълних наистина с професионална и лична отговорност, гордост, извинете ме, не само като представител на Министерството на образованието и науката, в чието отговорности е и обучението по френски език, но и като бивша ученичка на тази престижна гимназия. Още от създаването си ФЕК Ромер Руан е била винаги еталон за качество във всички отношения и аз винаги неизменно съм се чувствала много горда, че съм неин бивш възпитаник. И това чувство е споделено от всички нас, които преминахме през нейните класни стаи. В наши дни ГПЧ Ромер Руан продължава да бъде запазена марка за качество, защото, уверявам ви, тя се нарежда сред най-авторитетните профилирани гимназии в България. Удостояването на 6 профилирани гимназии с интензивно изучаване на френски език е признание както за духа и професионализма на учителите и училищните ръководства, и усърдието и интелектуалния потенциал на учениците, така, скромно казано, и на езиковата политика на Министерството, чието резултати, въпреки всички преживявани трудности, се проявяват в успеха именно на тези гимназии. И в заключение, бих искала да изразя голямо задоволство от успешното сътрудничество в областта на образованието и благодарност на френската страна за подкрепата и уважението към постиженията и професионализма на нашите учители и на всички училища с интензивно изучаване на френски език като цяло в България. Благодаря ви. И на всички пожелавам наистина много здраве, много ентусиазъм и нека тази невероятна приемственост, която съществува между всички нас, бивши, настоящи и бъдещи ученици и учители в тази гимназия, да пребъде. Благодаря ви.